Европейските депутати одобриха днес бюджета на Европейския съюз за 2025 година. Това стана по време на пленарната сесия на Европейския парламент в Страсбург. Бюджетът беше прият с 418 гласа за, 185 гласа против и 67 гласа въздържал се. Годишният бюджет на блока за 2025 година ще възлиза на 199,4 милиарда евро. В него са заложени и 155 милиарда евро бюджетни кредити за плащания. Средствата, предвидени в бюджета на Европейския съюз за следващата година, са с 6% повече в сравнение с тези за 2024 година. Това означава, че те са увеличени с 10 милиарда евро. Предвидени са и близо 72 милиарда евро от фонда на финансовия инструмент следващо поколение. Той е създаден по предложение на Европейската комисия и неговата цел е да финансира възстановяването на държавите в Евросъюза от кризата, породена от пандемията от COVID-19. Механизмът за възстановяване и устойчивост е основен елемент на следващото поколение ЕС. Чрез него се предоставят заеми и безвъзмездни средства в подкрепа на реформите и инвестициите, предприети от държавите, членуващи в блока. За да получат достъп до финансирането от механизма за възстановяване и устойчивост, страните от Европейския съюз, сред които сме и ние, представят националните планове за възстановяване и устойчивост. Европарламентът одобри по-рано, че при преговорите с страните от блока е постигнал увеличение на финансирането с 270 милиона евро в сравнение с първоначалният проектобюджет. Бюджетът за 2025 година е увеличен благодарение на спестени средства от предходни периоди, твърдят от Европарламента. Сред допълнителното финансиране, което се отпуска с 62 милиона евро за Еразъм плюс. Това е програмата на Европейския съюз за подкрепа на образование, обучението, младеща и спорта в Европа. Нейният бюджет ще възлиза на близо 5 милиарда евро. Кампанията за пазаруване, така нареченият Черен петък, се очаква българите да похарчат над 100 милиона лева, според данни на Асоциацията за защита на потребителите. Това обаче може да се превърне за някой ден за ден на черните измами, коментира председателят на организацията Пейо Майорски. По думите му, най-вече нарушенията идват при интернет пазаруването. Още от началото на ноември при нас постъпват сигнали, че в някои физически и онлайн магазини постепенно завишават цените си във времето преди Черен петък, така че да могат да предложат по-големи отстъпки за продукт, който е на цена по-висока от действителната, обяви Майорски. Винаги събирайте информацията за цените предварително, за да получи добра представа за това колко действително струва даден артикул и да намерите къде всъщност можете да получите най-добрата отстъпка, подчерта той. От Асоциацията съветват хората да подават сигнали в Икономическа полиция и в Комисията за защита на потребителите. Основният ми съвет към всички е да заложат на проверени сайтове, които са се утвърдили и се ползват отдавна, каза Майорски. Законът казва, че старата цена на стоката, от която се прави намалението, трябва да е прилагана поне един месец преди кампанията за отстъпки. За нарушителите има санкции, като за неявна търговска практика глобата може да достигне 70 000 лева. Европейските държави, които все още купуват руски газ, бързат да намерят начин да продължат да плащат за доставките след 20 декември, който няма да наруши изненадващите последни американски санкции, съобщава Bloomberg, цитирана от БТА. През миналата седмица Вашингтон наложи санкции на Газпромбанк, която някои централноевропейски държави използват, за да плащат на Москва за полученото синьо руско гориво, повишавайки по този начин риска от спиране на доставките от природен газ. България също трябваше да използва Газпромбанк, ако беше приела ултиматума на руската компания. САЩ постепенно затягат мерките, за да спрат приходите на военните усилия на президента Владимир Путин, но досега Газпромбанк беше освободена от санкции заради потенциалното въздействие, което би имало върху сигурността на доставките за Европа. Преди последните американски санкции, газовият пазар на Стария континент беше фокусиран върху това дали може да постигне сделка, което да позволи на руският тръбен газ да продължи да тече през Украина за Европа и през 2025 година. Санкциите на САЩ в сегашния им вид обаче означават, че дори ако бъде постигнато подобно споразумение, европейските страни може да не са в състояние да плащат и руските газови потоци така или иначе могат да спрат. Страните, които ще бъдат най-силно засегнати, са Словакия и Унгария, които все още разчитат на руски газ, доставен по дългосрочен договор с Газпром.